Добро утро в последния ден на месец май и първия ден от работната седмица, уважаеми дами и господа. Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Аз съм Станимира Димова. Темите и събеседниците днес в първата част – общинският лидер на ГЕРБ господин Емил Христов, във втората част – общински лидер на БСП Валентина Бонева. Темите са предстоящите избори, политическата ситуация днес, основно в Старозагорско и в национален план, разбира се, някои от решенията на Общински съвет Стара Загора. Добро утро, господин Христов. Здравейте. Очаквам, това е първото ви интервю в телевизията ни, още преди започване на кампанията. Вие, вашето име, въпреки че бяхте водач на листа и заместник председател на Народното събрание, не попаднахте в листата на ГЕРБ. Ще ни кажете ли причините? 2 месеца по-късно вашето обяснение. Не знам. Не мога да кажа. Още нямате отговор на този въпрос. За себе си имам някакъв отговор, но той е за себе си. Не бих могъл да коментирам неща, които не са ми казани ясно, не сме провели разговор. Разбирам, но останахте в ГЕРБ, общински лидер сте, не ви смениха? Останах, защото това е моето виждане. Тук ще направя стъпка напред да кажа, да, аз оставам и ще работя нещо повече. Днес ще вземем решение за състава на предизборния щаб на ГЕРБ. Така че не само, че не бягам от отговорностите си, на предишната кампания, независимо, че не бях в листата, аз продължих да работя, да се срещам с хората. На тази кампания ще направя същото, дори и повече. А защо? Вие ли отказахте да бъдете въобще част от листата, дори на по-задни места? Не, очаквах до последно да съм в листата. Тоест, няма ли сте избор, защото... И не бих искал да коментирам защо, но... Защото да, господин не, Живко Тодоров в нашето студио каза, господин Христов, ако искал, можеше да намери място и да се бори за преференциален вод. Почти го цитирам. Обещал съм си след всичко това или да говоря истината пред хората, или просто да мълча. Кое ви мотивира тогава да продължавате да работите след хората като... Тук. Хората... Тук мога да кажа съвсем откровенно. Не мога да си позволя да напусна, да обърна гръб. Тук има страхотни хора, качествени хора, с които съм работил повече от 10 години. Те не заслужават един от тях, който е бил и лидер през последните им години, да им обърне гръб в труден момент. Вие получихте най-много номинации на предишния. Да, получих най-много номинации. Това го приемам като оценка на работата ми. Аз се постарах да направя един отчет за работата ми като народен представител. Те мисля, че са запознати с него. Но не мога да обърна гръб на хората, с които съм работил в труден момент. Мисля, че моето място е тук. Без значение дали ще печелим, дали ще губим, на къде ще се развиваме. Ние трябва да бъдем заедно. Аз искам да бъда един от тях. В този ред на мисли, текат ли номинации за предстоящия вод на 11 юли и вашето... Не мога да... Не, аз няма да участвам повече в национални избори. Да, това беше до тук. Все още не е ясно по какъв начин ще бъде направена листата. Мисля, че не съм аз човекът, който трябва да коментира съставянето на листата и евентуалния състав на листата. А кои са хората? Областният координатор има и отговорността, и правото. Понеже са национални избори, казвате. Да, да говори по темата. Аз мога само да декларирам, че като общински лидер и като част от предизборния щаб, ще работя така, както винаги до сега. Ще дам всичко от себе си, за да можем да се представим достойно. Тоест да защитим интересите на тези хора, които ни вярват. А с какво? Какви са често партийните ви функции към днешна дата като общински лидер? Няма промяна. Всичко това, което съм правил до този момент като общински лидер, аз продължавам да го правя и сега. Срещам се с хората, обсъждаме политики, обсъждаме личности, обсъждаме това, което се случва на националните избори, това, което се случва в Стара Загора. Какво се случва? Влияем се.
влияем се от това, което се случва в държавата и не, не е добре, но не можем да избягаме от него. По-скоро би трябвало да се опитаме да го направим поне по-меко, поне по-приемливо, да направим онова, което ни влияе от София, да го направим така, че да влияе по-малко върху живота на старозагорци. Какво ни очакват всички граждани на страната през този юни месец? Знаем, ще започне след десетина дни, започва кампанията. Каква ще бъде вашата на ГЕРБ? Каква трябва да бъде? Не, кампанията тя не е свършвала и тя се води от много време, още от зимата. Но искаме промяна. Каква всички? Ще бъде? В каква посока? Да внимаваме какво си пожелаваме и какво искаме, каква точно промяна искаме. Дали тази промяна, която виждаме през последните дни и седмици, дали нещо друго искаме. Аз лично съм много внимателен към това какво точно искаме и как смятаме да го постигнем. Защото обикновено в момента за мен това е революция. Не защото ГЕРБ няма да бъде в управлението, евентуално. И защото всички говорят срещу ГЕРБ. Революция, защото се опитваме да сменим нещо по особен начин. Смисъл? Ще ви задам въпрос. Ние не вярвахме досега на секционните избирателни комисии. За това, че там представители на различни партии броят бюлетини и попълват протоколи. Но там те се гледат един друг в очите, хората от различни партии. Сега една машина ни изкарва един протокол и всички безрезервно трябва да вярваме това, което е изкарала машината. Но тази машина, 21 век. Но тази машина се програмира от някого. Кой е гаранта, че всички протоколи от всички хиляди секции в страната са програмирани по един и същи честен и пошлен начин? А този въпрос, когато организирахте изборите, не си ли го зададохте, какъв беше отговора? Има обратен прочет на този въпрос преди месец и половина. За мен там нещата винаги са били ясни. За това говоря, хайде да внимаваме все пак какво правим и как точно го правим. Освен това, много внимателно четох всички налични, всички възможни програми за предишните парламентарни избори на партиите и те са притеснителни. Чии програми и какво точно? Освен на ГЕРБ. Там няма нищо притеснително. Там няма как. Аз бих структурирал нещата по друг начин, но приемам това, което е написано. Вижте, всички се опитват да се въртят в една сфера. Вчера стана дума за нещо такова. 2014 година Българска академия на науките публикува едно свое изследване, основни насоки за развитие на България. Там са отбелязани основните ни проблеми и посоки, по които ние трябва да следваме. Политическите партии не могат да измислят нещо повече. Ами, ръждаемостта, обезлюдяването, дали да бъдем земеделска страна или да бъдем страна на туризма. Тоест, всичко това, за което си струва да се говори, то вече е казано. Нормално е партиите да са там, около тези приоритети. Смущава начинът, по който партиите ги поставят в своите предизборни платформи. Някъде си личи абсолютно дилетантство, независимо от присъствието на... Умишлено да не споменавам в кои партии, независимо от присъствието на добри професионалисти, друга да си личи много дълбока мисъл. Защо е така? Това, защо след като тези проблеми, казвате още преди 5 години, всяка държава трябва да има поне визия за бъдещето си, така, поне 10 години напред, поне казвам. 10 години вече са малко. Всъщност, вече са... 10 да, години са малко, защото ние стоят... залагаме образование на децата. За 10 години не можеш да направиш това, което искаме ние. Ако искаме да работим напред с мисъл за бъдещето,
планираме поне едно 20, дори 30 години това какво искаме да направим. Защото ние залагаме обучение, възпитание и целеполагане на едно цяло така поколение. Така е, в образованието не направихте малко факт през управлението на ГЕРБ. За мен е недостатъчно. Да, мога да се критикувам. Не само себе си, мога да критикувам и ГЕРБ. Не е достатъчно това, което е направено в образованието. Още трябва. Но другаде водех разговора. Аз предлагам хората да прочетат 100-годишният маратон, за да разберат към какво трябва да се стремим, за да разберат защо едни страни, като Китай, например, става дума за Китай, са обречени на успех и защо други страни са обречени на развала, на постоянен, перманентен неуспех. Ние от вторите ли сме, господин Христов? Вие чели ли сте нещо подобно за България? С две думи. Преди някъде около средата на 50-те години Китайската комунистическа партия взема решение Китай да стане номер едно в света. И от тогава всички, независимо дали се сменят, как се сменят, кой идва на власт, да, те следват... Да, но се е комунистическата партия. Да. Добре, оставяме комунистическата има партия. Има значение според тя е взе... Ще разширим много. Аз и там имам виждане. Ще разширим много нещата. Кажете за България. Ние имаме ли такава цел, която да преследваме постоянно? Вие управлявахте 11 не, години. Не. Това е национална цел. Тя не се формулира от една партия. Съгласна съм. Тя не се формулира от партийните лидери. Тя се представя от всички и се преследва и изпълнява от всички в продължение на години, на много години. И колкото повече всички работим в интерес точно на тази цел, толкова по-успешни сте бъдем. Така ще ви задам тогава въпроса. Кои от дългосрочните цели на политическа партия ГЕРБ имат такива цели и другите партии? Така че да можем да вървим към едно общо бъдеще. Ясно, точно и последователно. Аз вече казах, добре, обезлюдяването на страната, ние вече сме под 7 милиона. Това го виждам навсякъде. Виждам го и в ГЕРБ, и в БСП, виждам го в ДПС, в Демократична България се поставя въпроса. Защо там не намираме по никакъв начин нещо общо? Да, всички говорим, че обезлюдяваме. Добре, и? Факт е. Факт е. Обаче няма реални политики в това направление. Те реалните политики се правят с национален консенсус. За обезлюдяването, за образованието. Защото, извинявайте, ние говорим, че много сме единни по отношение на образованието, но не сме. И за още много неща не сме единни. Обяснението какво е? Помните ли, бащата на историята беше писал нещо за траките, които са много, най-много людни тук, много са силни, обаче разделението все им пречи. Какво очаквате тогава след 11 юли да се промени? Още от същото. Още от същото? Още от същото. По-много ще или... имаме. Тоест, липса на нормалност. Това е вашата прогноза, така ли да разберам? Не, няма да имаме. Скоро няма да имаме политическа нормалност. А какво трябва да направи вашата партия, за да се опита да... Не нашата партия, всички партийни лидери. Не, говорим, защото сте представител на ГЕРБ. Разбира се, че всички, но... В момента ние сме последните, които трябва да направим нещо. Просто защото отношенията се диктуват от всички анти-ГЕРБ сили. Тоест, не искаме или не, сме в рефлекс. Друг е въпросът, ако от отсрещната страна ни се представят нещата по друг начин. Ние предложихме подкрепа, ние предложихме съвместна работа, добре, не го искат. Готови ли сте да бъдете в опозиция проблемът след като има анти-ГЕРБ коалиция? Проблемът е, че дори тези, които се афишираха като анти-ГЕРБ, те не могат да намерят помежду си разбиране. И тук не говоря за това, има ли някакви тънки политически сметки да се разпусне парламента или не. Тук говоря за това, че дори в зала имаше огромни различия между тях. Ето там е проблем. Това притеснително ли за вас? Много. Това издава не само нивото на българските политически лидери, това издава нивото на политиката в България. Готова ли е ГЕРБ да бъде в опозиция? Ние сме в опозиция. А след 11 юли? След 11 българският избирател ще реши дали ще бъдем в опозиция и ако сме в опозиция, какво точно ще правим. Защото избирателите, гласувайки за една или друга партия, те му поставят и задачи.
Говори се в последните седмици, разбираме от Фейсбук, включванията на вашия лидер Борисов, че се очаква обновление на млади хора. Какво знаете по въпроса и какво ще се случи с Стара Загора? Не само на млади хора. По принцип виждате, че партията се обновява. Тук в Стара Загора аз смятам, че ние този въпрос много отдавна сме го решили. Между другото, много ми се иска да напомням непрекъснато, че въпросът с образованието първо беше повдигнат в Стара Загора. Спомнете си, че още с идването на ГЕРБ тук 2011 година ние поставихме акцента върху образованието. Да поговорим за листите, които те първа. Да, да, така да е. Факт е, си го спомням това нещо. В това отношение ние направихме достатъчно, включително и за листата. Почти 50% от последната листа на ГЕРБ тук в Стара Загора беше от млади хора. Млади хора виждаме навсякъде. Между другото, лидери на партийни организации тук имаме млади хора и не говоря само за младежкият ГЕРБ. Какво има предвид вашия лидер тогава и в този ред на мисли? Вероятно. Обсъждате ли в общинската структура на ГЕРБ Стара Загора какви хора трябва да намерят? Ще има ли промяна на листата? Нека да минат изборите. Нека да минат тези избори. Има кампания преди избори, господин Христов. Не промяна. Питам ви за листата. Какво? За листата. Аз ви казах за листата. Аз ви казах за листата. Листата няма да я коментирам. Тя не е моя отговорност. Според вас каква трябва да бъде и според хората, които членуват в общинската организация? Трябва ли да има промяна на предишната? Хората, които членуваха в общинската организация, на предишните избори са казали това, което мислят. Какво ще се случи от тук нататък, смятам, че ръководството трябва да вземе своето решение. Имате предвид областния координатор основно и националното ръководство на ГЕРБ. И отново ще кажа, независимо от това каква е листата, ние ще продължим да работим както до сега. Не само аз, цялата ни организация. На първата пресконференция на ГЕРБ зададох въпроса към господин Мануил Манев и към Радостин Танев, с какво смятате, че сте по-добри от господин Христов, за да намерите вие място на първите позиции? Те казаха, че това е несериозен въпрос и няма да ми отговорят. Вие с какво се оказахте по-лошо от тях? Нали не очаквате и аз да отговоря на този въпрос? Не, това не е въпрос, който искам да обсъждам. Аз по-скоро би говорил за това какво искаме да правим утрешния ден. Добре, кажете за Стара Загора, как ще се отрази, как ще се отразят тези национални избори за нашия регион, защо те са важни и защо ГЕРБ наистина трябва да събере максимално сили да покаже своята експертиза в региона. Освен, че показваме и показахме нови лица, надявам се хората да са ги забелязали. Ами мисля, че не са ги забелязали, след като имаше много малък преференциален вод към някои от хората. Да, за съжаление. Може би негативизма леко взе връх. А на мен ми се иска сега да обясним на хората и да покажем тези хора, на които ние имаме доверие, които утре ни сменят. Ама вие не знаете дали те ще бъдат в листата? Не вярвам, че ще бъдат. Аз смятам, че листата се пак ще съдържа наистина качествени. Ще се запази ли водача? Има ли такива коментари? Не мога да говоря за това. Добре, просто разбрах. Вярвам, че ще за има, Стара Загора да че ще има хора, на които можем да имаме доверие. Ще ги представим отново. И ще помолим всички наши съграждани да гласуват за тези млади хора. Това е, което мога да кажа за сега. А за Стара Загора, кои са важните теми, които много ще националния вод ще рефлектира върху тук, една в този регион? Една тема, която е изключително болезнена и аз самият се притеснявам за нея. Какво се случва с енергийният комплекс? Видяхме, че всички са категорични, че едва ли не правят правителство и утре затварят енергийния комплекс. Това беше казано и от господин Хиновски. И то беше казано в прах текст. Виждаме от други партии се говори това нещо. И това е притеснително. Притеснително е в две посоки. Оставаме на улицата много хора. Хиляди. Хиляди семейства ще останат без препитание. От друга страна, региона ще бъде подложен. Това не е стрес тест. Това е шок. Целият регион. Не само Стара Загора. И околните. От трета страна, въпросът с националната сигурност.
Аз не очаквам другите да са изключително любезни и да ни предоставят ток на преференциални цени, точно когато ние имаме нужда от него. Сигурно и много хора споделят това мнение, не очакват да не доставят ток. Но вие до миналите избори, казвам, а вие, имайки предвид представителите на ГЕРБ, вие давахте дълъг хоризонт на мините. Да. И много разнопосочен като години, крайни срокове. И това е вярно. Да, благодаря, че признавате. Диан Димитров след изборите беше в нашото студио, който каза, огромна грешка за този резултат според нас е, че ние, хората от ГЕРБ, не успяхме да обясним какво ще стане с регион. Ами как да обясним, когато ние сме поставени в ситуация, която се променя всеки ден? Кой я променя тази ситуация? Вижте, тя се променя не толкова вътрешно, колкото външно. Ще ви дам пример. През 2019 година бях в Полша да разговори с председатели, заместник-председатели на техния на Сейма. Един от въпросите беше свързан с това, присъединяваме България към техния иск към Европейската комисия. Обмяна на опит, какво правим? Защото те също са изключително засегнати. Но май са направили много повече. Не. Ние обичаме да казваме, те направиха много повече и това не е точно така. Те също са изключително обезпокоени, защото при тях дори е по-тежък въпросът. Да, но ние сме подписали това страната. Знае се. Оттам на сетне няма реално действие. Борбата беше, надеждата беше, че всички ние, които сме заинтересовани от това, можем да постигнем някакъв успех. Да, вярно е. Никой не ни задължава утре да ги затворим тези централи. Различни идеи се появиха. Но не можем да си плащаме квотите. Виждате и това е нещо, новите което не съм се страхувал да повдигна, включително на срещи с представители на други страни. Европа ще плати за мен много скъпо този експеримент с зелената сделка. За вас не се страхувам да го кажа. Няма да бъде устойчив във времето. Европа не може да спаси целия свят от климатичните промени. Ние това се опитваме да правим. Това позиция на ГЕРБ ли са? Не, това е моя лична позиция и затова я заявявам по този начин. Не, това не е позиция на ГЕРБ. Има имате много разногласия с националното ръководство. Това няма никакво значение. Аз съм от ГЕРБ и продължавам да работя за ГЕРБ. Това, че имаме разногласия, това е нормално. Има ли консолидация около бъдещето на този комплекс в ГЕРБ Стара Загора и в областни научни? Да, в ГЕРБ Стара Загора няма човек, който да мисли по различен начин. А знаете ли какви са стъпките от тук насетне? Стъпките от тук насетне ще зависят от това, ще постигнем ли национално съгласие и какви стъпки ще предприеме следващото правителство, което и да е то. Което и да е то. Ние тук ще продължим да отстояваме вижданията си, че много прибързано се прави това нещо в Европа. Този въпрос има специалисти, които знаят много повече от мен. Аз се базирам на това, което... Чисто политически план, който сте присъствали. Да, моите съветници, които са бивши ръководители на комплекса, като народен представител са ми представили. Между другото, много съм благодарен на господин Щерев, който и сега продължава да ми изпраща материали и да ми предлага. Бивши изпълнителен точно, директор точно по така. Времето на НДСВ да, на минималицист. Да, точно така. Точно така. Това е което мога да кажа. Знаете ли, Диан Димитров, който беше финансов директор на ТЕЦ-2, сега не знам дали вече стъпи в длъжност като председател на БЕХ, избра този вариант, затова е напуснал Общински съвет, но въпреки нашето желание да поканим Николай Диков да говорим за срещаме отпор. Не е време. Николай Диков все още нито е назначен, нито... Не, той се толкова години в съвета на... Той е председател той на съвета е бил на директорите на Мини Марица. Господин Диков винаги е бил категоричен. Той защитава с всички възможни Да, но има решения, средства, които водят след той себе си определени да, стъпки. Той предлага различни решения. Искам просто да видя какви ще бъдат следващите ни национални стъпки. А занимавате ли се с групата Общински съветници на ГЕРБ? Определено да, съм общински лидер. Как се отразява напускането на господин Димитров и господин Диков? Напуснаха ни двама изключително подготвени идейни общински съветници. Това е загуба не за групата за ГЕРБ, не можем да го приемем като загуба.
но това се отразява не до там добре и на целият общински съвет. Когато един общински съветник, независимо от коя партия, от този ранг, напусне общинския съвет, то се отразява върху всички. Защото те бяха идеологични, те имаха авторитет и пред другите политически партии, пред другите групи. Че е предложението точно хора от гражданската квота в листата на ГЕРБ да бъдат ръководители и заместник ръководител на групата? Госпожа, да. Избрани бяха на събрание, на среща на групата. Господин Димитров си ръководеше събранието. Това бяха техни предложения. Имаше много изказвания, обсъждания. Аз не виждам някакъв предмет за безпокойство. Каква трябва да бъде посоката, след като казвате, че тясно се занимавате с работата на общинските съветници, като човек, който е бил и председател на Общински съвет Стара Загора? Ви общо имате голям опит в парламентаризма, както се казва. Каква трябва да е посоката на работа на вашата група парламентарна? Не само на нашата група. Смятам, че целият... Не, за вашата да говорим. За смятам, че целият питам... Общински съвет трябва да върви по един друг път. Много конфронтация виждам в Общинския съвет, много непримиримост, много техники, които са присъщи на парламента, на отношенията на национално ниво, на протестните партии. Смятам, че това е вредно, особено в един общински съвет, какъвто е... ГЕРБ използва ли такива техники в местния парламент? Последните заседания бяха напрегнати. Но не бих казал, че сме влезли в някакви особени отношения. Притесняваме обаче бъдещето. Какво Аз се опитвам да бъда... Да, не бива да допускаме Общинския съвет да се прилича на 45-то Народно събрание. Опитвам се да бъда в контакт с всички парламентарни групи, опитвам се да говоря с тях, да намираме там, където можем общи цели, да решаваме нещата заедно. Приемаме спокойно в групата. Хубаво е да се обяснявате пред, и на самото заседание, за да могат хората да разбират защо има консолидация за едно или друго решение. Това са нормални неща. Аз приемам нормално, когато някоя друга група гласува по друг начин или изказва различно мнение. Добре, защо на предната сесия, априлската, на заседанието, примерно, се получи такъв различен... как да кажа, различно гласуване от страна на общинските съветници на ГЕРБ? Става въпрос за удължаване договорите на търговците, които стопанисват с временни търговски обекти групата, на общинска... Групата на ГЕРБ. На председателски съвет, само да довърша с въпроса, на председателски съвет сте се консолидирали около една година, после вие се вярно. Чуха говорете, подвиквания за три години и накрая не се прие. Не. Говорете с председателката на групата. Говорихме, тя беше в нашото студио. Да. Смятам, че не знам какво се случва. Аз не присъствам. В зала вие присъствахте. На председателския съвет. ГЕРБ като група от самото начало, не само на този общински съвет, още от 2011 година, винаги сме подкрепили предложенията на кмета на Стара Загора. Да се говори, че ние сме гласували по един начин, пък сме изразявали друго мнение. Разминахте се в сроковете. Не сме. Господин Тодоров беше предложил 3 години и обясняваше защо. И ние знаехме защо го правим. Защо? Така че да се говори за това, че ще бъде една година и ние сме говорили и сме подкрепили първо една година, а после 3, е несериозно. Винаги сме били последователни. Ако ние искахме да променим тези 3 години от предложението на господин Тодоров, щяхме да разговаряме с него и предложението щеше да дойде от негова страна. В последна сметка общинските съветници се консолидираха за 20 месеца. Това беше което също сега. Е добро решение. Това добре, дойде след имате ли информация вие, че много от тези договори, те са над 140, не, това не е моя работа, знам. Аз не бива да се бъркам. Ама когато вземате едно решение, не виждате ли плюсове и минуси? Защото само този мотив да подкрепим частния бизнес, не, когато имаше информация... Не, попросяваме нещата, не бива. Напротив, това са факти, които се изнесе на много сложен. Защо? И е дълъг. Има комисия,
комисия, която трябва да реши този въпрос. Тази комисия е по общинска собственост. Трябва да знае какво става. В съответствие съвместно с комисията по бюджет и финанси, трябвало е до този момент да се говори по темата. Да, много преди господин Тодоров. И постоянната комисия е приела една година срок. Защото... Защо една година? Господин, нека да ви отговоря защо, защото мисля, че вие знаете след като следите работата на Общински съвет. Защото голяма част от фирмите им се преподписват договорите. Защо този въпрос не е бил поставен преди две години? С конституиране. Не знам, кажете вие. А не съм председател на тази комисия. Вие имате мнозинство. Не е въпроса на мнозинство. Тук председателят на комисията трябва да застане на мястото си и да трябва каже. Трябва да видим кой е бил предишния. Аз имам отговор, не предишния. Предишния, добре, не го броим. Ама аз трябва да го броим, нося отговорност, включително не аз, а той носи отговорност, включително и за общинските дружества. Те са общинска собственост. И ако там се движихме по този път, нямаше да стане проблем. Но някои да има договори друг от десетилетия са преподписвани. Като по-голямата говорите, така, част... Връщаме някой... се по времето на другаря Тодор Живков. Това не го казвам аз, господин Христов. Това се казва в зала, това се казва от представители на комисия. Това, че се казват някои неща в зала, не означава, че те са неоспорима истина. А лъжа ли е това? Кое? Че са преподписани голяма част от тези договори. А истина ли е, че всяка година намалява бройката на тези обекти? А истина ли е, че те до този момент като цяло са били изрядни? Трябва ли точно в тези... Като имаше данни за най... Напротив, председателят на финансовата комисия изнесе данни. Не председателят на финансовата комисия изнесе данни по време на заседанието, че те са изрядни. Предлагам да не се... Това ама е част... трябва да се чуват и другите истини. Не само на ГЕРБ. Ама разбира се. Да, разбира и аз ви цитирам данни, които се казаха в зала от политически си. Хайде първо да говорим, преди да влезем в зала и да започнем да правим политика в зала. Ами сега ще видим какво ще реши временната комисия, защото се пререшение да се... В предишните два общински съвета всичко се обсъждаше предварително в комисиите. И много малко от нещата оставаха за зала. Там просто се защитаваха позиции. Това не е много добър пример, защото хората трябва да знаят, като са избрали или са гласували за политическа сила. Тук изобщо не мога да се съглася с вас. Добре, това е ваше не. Постоянните комисии са мястото, където се обсъждат проблемите на града. Гражданите могат да присъстват на работата, по време на работа на тези комисии. Те са тези, които представят своята гледна точка, могат да получават сигнали, могат да обсъждат. Защо не бива да неглижираме работата на постоянните комисии? Никой не неглижира, говорим за прозрачност и за публичност. Когато едно решение на сесия, на заседание се каже по този начин, предложението, ели какво си подкрепено от постоянната комисия, тази, да гласувам. Няма коментар. Хората няма как да се ориентират какви са били решения. Не, всички, които искат да бъдат ориентирани, те следят работата на Общинския съвет, следят работата на постоянните комисии. Ама те са мълци на тези хора. Добре, вие какво предлагате? По тази логика да изнесем работата на Общинския съвет някъде на площада, за да който мине да гледаме. Не, господин Христо, хубаво, че все още ни позволявате да излъчваме сесиите. По принцип всички политически прозвуча, партии... Извинявайте, ама това прозвуча... Как? Много е опасно това, което казвам. Защо? Все още ни позволявате. Извинявайте, но ние винаги сме настоявали да сте там. Да, добре, благодаря за което. Но ето, примерно, защо не подкрепихте предложението на Възраждане? На това има ли? За кое? За всеки гражданин да може. И то беше да казано в зала и беше аргументирано защо. Добре, кажете. Защото го има в закони. И да приемеш с един подзаконов нормативен акт нещо, което е решено в закон, извинявайте, но как се добре, нарича защо това? Добре, защо решихте, че е необходимо и всички чакайте, общински чакайте. Съветници на ГЕРБ? Аз не съм общински съветник. Вие се обръщате към мен. Вие се обръщате към мен като към общински съветник. Не, вие казахте, че отговаряте и работите тясно с общинските съветници на ГЕРБ. На ГЕРБ, точно така. Да, сега ви питам следното. Защо общинските съветници на ГЕРБ приеха да има постоянна комисия по управление и политика на общинските дружества? Това е защото комисията по общинска собственост до този момент абсолютно неглижира работата на общинските дружества. Защо?
Как, много да кажа. Как неглижира? Какво имате предвид под неглижира? Мисля, че до този момент те трябваше да се събират. Между другото, господин Янков е член на тази комисия. Трябваше да се събират и да разговарят за това какво е състоянието, какво се случва, как да бъдат управлявани, да излязат с предложения както към Общинския съвет, така и това към... се случи. Имаше временни комисии, всичко е ясно. Преди 20-тина дни имаше явно, и доклад явно, на всичко. Явно и то не е само от ГЕРБ. Обърнете внимание колко много хора гласуваха в подкрепа на това предложение. 35 души за комисия, 29 за председател. Да, точно така. Това означава, че общинските съветници от всички партии и поне почти от всички партии са преценили, че има нужда от такава комисия. Каква е целта на тази комисия? Не мога да кажа, защо питате мен. Как не може общинските да кажа, съветници трябва да отговорят на въпроса. Ама факт е, че... В момента ви... Вижте... Ако съм общински съветник, ако съм председател на общинския съвет... Ема вие казвате, че няма добро управление. Вие давате едно съждение. Защо няма добро? Какво не, ви кара не. Да в мислите момента, така? В момента вие казвате нещо, което аз не съм казал. Не съм казал, че няма добро управление. За постоянната комисия по общинска собственост, това не, е не си е свършила работа. Да, това не е управлението. Контрол значи, е там. Аз предложих точно тази комисия да се заеме. Аз лично да се заеме с... Общинските дружества. Коя комисия да се заеме? По общинска собственост. Така. Да. И тя не се е взела. Казва. Ами, не мога да кажа какво. Ма имаше няколко по-нататък. Временни комисии, господин Христов. Вие чухте ли докладите и резултатите от тези временни комисии? Не знам защо не знам винаги е председател били. Янко Янков. Не знам на време на комисия. Е, как не да, знаете, едната беше е, по ваше е време. Общински съвет, нека и както да всички останали. Да, така е. Но вие подкрепяте изцяло групата ние ГЕРБ. Ние подкрепяме едно решение, което се подкрепя от большинството общински съветници. Не е така. Основно от ГЕРБ се подкрепя, от ДПС. 35 човека. Не дейте да делите партиите. Не, аз казвам, това кои са гласували, не ги деля. Общински съветника, плюс които са преценили, че е целесообразно да бъде България създадена и такава комисия. Така, но защо е целесообразно? Вие говорим за общинския преценили. Съвет. Ама колективната отговорност и безотговорност не. В момента натам ли вървим? Не, питам ви не като, говорим за... Питам ви като човек с опит в местния парламент. Имаше създадена временна комисия за по-общинска собственост. Не знае. Аз не това бях беше тук. По ваше време, когато беше председател Янко Янков. Преди 3 години за разследване на какви години, апартаменти не. Са дадени от... Не, не бях тук. Добре, но сте запознат с тази. Миналата година, веднага след стъпването на мандата на Общински съвет, Общинския съвет гласува временна комисия да разследва какво е състоянието или да види какво е състоянието на всички общински дружества. Янко Янков беше председател на временната комисия на 4-те търговски дружества. Друга комисия временна, мисля, че доцент Славов беше председател. И това е съвсем естествено, защото ставаше въпрос за здравните дружества. Излезнаха докладите, видяхме състоянието. Преди 10-тина дни имаше отчет на всички управители на общинските дружества. И сега ГЕРБ подкрепя създаването на такава постоянна комисия. И сега общинските съветници от различни политически партии подкрепиха създаването на такава комисия. Пак да кажа, ГЕРБ, ДПС... ВМРО, аз се въздържам. Защо аз се вие въздържам. Подкрепихте тази комисия? Аз се въздържам от защо това. Защо ГЕРБ я общинските подкрепи? Съветници от различни политически сили. Не е само ГЕРБ. Ако беше само ГЕРБ, кажете ще ви за кажа вас, да. Господин Христов. Не. Когато се подкрепя едно решение от различни политически партии, значи около него има някакъв консенсус. Значи, как ще коментирате избраните членове? Защо гласувахте за Янко Янков, а не за Бабанов? Защо той, вашия представител, се направи отвод? Вижте, това са неща, които аз не мога, не влизам в такива подробности, повярвайте. Аз не съм всеки ден с общинските съветници. А как преценяте тогава членовете, които гласувахте, тези 5 члена, трябваше да бъде 7, станаха 5 членове? Как те ще се справят? Коментирайте участниците в тази комисия, не за мога. Която... Аз не съм член на Общинския съвет, разбирате ли? Да ви кажа ли кои са? Дори да ми ги кажете. Това са имат неща, ли експертиза тези хора, след като всички участват в постоянни комисии? Било по общинска собственост, било по финанси, било от други дали постоянни имат експертиза, не бих го обсъждал, защото защо? Всеки общински съветник е избран от старозагорските гласоподаватели. Така, това е факт. Така. Ако той самият
чувства, че има някъде въпроси за консултации, той ще намери кой да бъде неговият консултант. Защо ГЕРБ не предложи председател? Аз съм го правил и като Защо председател. Защо господин Христов ГЕРБ не предложи председател на тази постоянна комисия? Вие като най-голяма... Преценили сме, че не бива. А защо не бива? Защото, да, кмета е от ГЕРБ, по-добре е човек от друга политическа сила да бъде председател на комисията. Добре. Нека и опозицията да участва в контрола. Добре, разбираме. Антон Андонов е другият член. Председател Янко Янков. Вие се опитвате пак да ни свържете всички заедно. Не, искам да разбера заедно. Защо вие като най-голямата група подкрепихте тези ваши колеги за членове. От вашата група са Боян Бабанов, може би единственият да с експертиза, защото е заместен. Че не влизам в детайлите. Ама трябва да влизате, защото има председател е на групата общински съветници. Който е там нов има 20... и не е политическо лице. А, това няма значение. Има значение. Явно. Тя е достатъчно опитна и отговорен. Със сигурност да бяхте сложили нея, нямаше да има такова негодование. Когато се вземат такива решения от няколко политически партии, уверявам ви, те се вземат на базата на някакви общи решения. Тоест, поставя се някаква цел и ако съвпадат пътищата на всички партии... Каква е целта на тази комисия? Това ще попитате председателят на комисията. Нека той да отговори. Председателя на комисията, господин Янко, на всички комисии, на които неща, е бил председател, които са няма информация какво се е случило. Или ако има, тя е много спорна. Не, далече от мен всичко това. Моля ви. Добре. Хайде да говорим на неща, които са по-общи и да говорим на неща, които става дума за нещо по-голямо. И нещо по-значимо. Това е нещо, което... Това не е ли значимо? Става въпрос за 11 общински дружества. Аз не съм член на общинският съвет. Но вие работите и взимате решенията заедно с колеги. Аз не ги вземам. Вземат ги общинските съветници от всички политически партии. Това, да, вземат ги общинските съветници от ГЕРБ. Но вие ги напътствате... Не, аз понякога казвам моето мнение. Това мога да си позволя. Да, за това ви питам и сега. Да, понякога казвам. Качеството да, на общински лидер. Добре, вижте, аз пак ще ви каня като общински лидер да говорим и за някои от решенията на групата общински съветници на ГЕРБ. Това няма да е за последен път. Много ви благодаря за участието и че бяхте искрен за това, че няма да участвате в националния вод. Аз през цялото време бях искрен. Да, благодаря ви за това участие. Дами и господа, Емил Христов, общински лидер на ГЕРБ. Сега в студиото продължаваме разговора с общинския лидер на БСП, госпожа Валентина Бонева.